Аско Желев. Това е среща за световно първенство за ветерани. Да. Това е Йонския театър. Да. Снимай съдията. Това са тук. Тук. Това са съдии. Това са съдии от категория международна. За тях са ми паднал голямата чест. Обслужат тези двама велики състезатели. Кажи, че съдиите се карат кой да свири. Съдиите се карат. В момента има пререкания между съдиите, кой да свири тази опасна среща. Всички се натискат да свират. И все величия от спорта. Ей го и Кондев е тук. Кондев. Виж това, да си снимам физиономията. Казваме, че... Гледай, светила на залата, тук Корин Стодор. И тук няма кое да я свири. Това е само за ветерани. Възбуда от тази опасна среща.